моята покана да бъдете с мен на моя празник. Така че за това, че всички отделите от времето си и така възторжено посрещате тази идея и много от вас ми помогнали да се винаги, нали? Не съм се репетирала неща. Добре, да съм малко. Искам да ви благодаря за това, че сте тук с мен. Има неща в живота, които си заслужават да се правят. И това тази вечер е едно от тях. Защото нищо не може да се сравни с това да ви видя всички тук на куп, заедно, гледалите ви лица, това, че всички са толкова усмихнати и толкова... И мен ме карате да се чувствам по този начин много щастлива. Сигурна съм, че няма да забравя никога този рожден ден. И се надявам винаги да се събираме така. Искам да благодаря специално на моите родители, които много ми помогнаха в организацията. На майка ми и на баща ми искам да благодаря не само, че са ми помогнали за това празненство, а за това, че са ме създали, за това, че са ме отгледали и възпитали. Искам да благодаря на моята сестра, също Велиева. Искам да благодаря на Господ. Така както е тръгнал, сякаш ще научавам на грами. Се надяваме, че някъде и това ще стане. Велиева, при нас. Искам да ви благодаря от сърце за това, че за това, което съм, защото го дължа изцяло и само на вас. И наистина имам най-страхотното семейство, най-страхотните приятели. И преди да преминем към неофициалната част на купона, искам да ви кажа две неща. Първото е, че искам да се чувствате много добре. Може да правите каквото си искате. Пийте, яжте, танцувайте, веселете се, правете поздрави, поръчвайте музика, защото вие ако се чувствате добре, и аз се чувствам много добре. Така че и ще пеем и въобще много неща. И следващото нещо, искам да дам думата на моя баща, който също иска да каже няколко думи и да открие вече официално вечерта с нещо, което винаги правим в нашата фамилия на празници. Давам думата на моя баща. От мен до скоро! Благоденствено и мирно е житие, здраве жизнь спасение, и его всем благое поспешение. О наш Господи, благочестивому и православному българскому народу, и сохрани его на много